Здравейте, приятели! Какво е кафенцето без парче хубав кекс? Нека да си направим един такъв какао, в който много лесно се получава. Загрейте фурната на 170 градуса и започнете да правите кекса. Разбивате двете яйца с захарта. Трябва да побелеят. Ето така. След това добавяте олиото и киселото мляко. След това пресявате какаото и добавяте и него. Разбърквате бак пулвера с брашното. Добавяте по малко брашно и разбърквате на ръка, за да запазим въздуха в сместа. Ако ви харесва рецептата, последвайте ме. Споделете с приятели. Разбъркваме хубаво и останалото брашно, за да получим еднородна смес. И тук добавяме, по желание, разбира се, какаови капки, ако желаете. Може и парченца шоколад, оставете си малко и за поръсване отгоре. Разбърквате хубаво и сипвате във форма. Аз използвам 22 см силиконова форма, намазана с мазнина. Изсипвам сместа, разтръсквам леко и слагам в загрятата фурна, като изключвам горния риотан. Пека 10 минути само надолен. След това двата. Общо време 40 минути. Да ви е сладко!